процедурен въпрос, който беше поставен господин Иванов, който ще бъде възпрепятстван в бъдещите месеци с летен лагер, спортен, знаете, той се занимава с спорт, както и принципното изявление на господин Ваташки, че не може да идва на тази комисия по причини, които да си лично негови. Ние в момента никакво решение не можем да вземем по така повдигнати от вас въпрос, освен да напишете докладна записка на вниманието на Общинския съвет, който е организирал тази комисия да избере необходимите хора, ако трябва, просто да бъдат сменени, да. Там се правят подводи, но аз, доколкото разбирам, черно на бяло, ако няма, не е редно да обсъждаме този проблем. Някой казал на някой. Да напише го казали като председател. Господин Борисов, нека господин Ваташки и господин Иванов заявят в писмена форма, че не биха желали да работят в комисията и тогава биха могли вие да го подложите на Общинския съвет. Добре, аз ще имам грижата да ги помоля да си правят писмени заявления за това, че са възпрепятствани и съответно да внесе докладна за тяхната подмяна. Добре, с това този въпрос е приключен. Бях поканял госпожа Асенова да дойде също да ни сподели своите идеи за наредбата и във връзка с двата документа, които тя беше изпратила още за миналия път, но тя не вдигна телефона, не вдигна и телефон на служебния, който е на Общинския съвет, така че ако някой от вас е готов по документите, които е изпратила, те са твърде обемисти. Лично аз да ми даде становище, лично аз предпочитам да дойде лично и да ни ги сподели. По-скоро на моя имейл не видях нищо. Изпратила е по 100 страници са тези документи. Те препрати на неговия имейл, за да ги има за протокола и вече ако имате. Тя може би Галия няма вашия имейл, господин Стилов. Нищо не, това е някакъв пропуск. Тя съветничка. Тя като съветник ги изплаща. За това е ставало моето разумение. Си почтата и не видях. Да. Не. Тя прикачен файл да изпрати към една покана за сесия или за комисия. По предложенията на господин Николаев, те са твърде оскъдни, са съвсем... Господин Борисов, ако позволите, аз искам да попитам, вие нали бяхте поели ангажимент с господин Николаев да дадете една рамка. Точно така. По която рамка да може да започнем да дискутираме, включително, тъй като има и представител на гражданското общество, нали, на него ще му е много трудно и така без рамка. Аз не знам, вие може би сте говорили с него за какво става на въпрос. Това е един обемист материал от много наредби. И моята молба е, ако може тази рамка, дори ако не трябва да се събираме всяка седмица, дори ако трябва да оставим някакъв период на вас, като ръководство в лицето на вас и на Николаев, да ни кажете какъв период от време, за да може да ни дадете рамката, по тази рамка да започнем да работим. Защото действително това, което казахте е точно така. За първи път се прави опит да се направи такава наредба. Няма такъв прецедент в републиката и ще бъде много трудно. Но все пак вие двамата с Николаев поехте ангажимента да изучите опитите на другите общини, европейските опити, да ни дадете рамката, с която рамка да започнем да работим. И аз бих предложил на вниманието на колегите, ако кажете няколко седмици или колко, да не се събираме на празно, защото сега това, което ни е дал господин Николаев, представлява различни варианти за структура на наредба за провеждане на обществени обсъждания. И те са съвсем кратки, съвсем така лаконични, които не биха дали възможност да се превърне и да започнем да дискутираме за това, за което се събираме наредбата, която да обедини всички наредби в общината. И аз, ако не възразяват колегите, бих ви помолил вие да кажете какъв период от време ще ви е необходимо, за да може да се подготвите и да може да седнем да започнем да работим. Дори ако трябва някои от колегите юристи също да се включат, защото освен вие с Николаев юристи си Захариев и господин Алексиев, ако трябва да ви помогнат, за да може да започнем да работим. Иначе сега се събираме, но ефектът от събирането не е много голям. Завърших. Благодаря, господин Иванов, и пак ви благодаря за предложението. Сами аз смятах да го направя да го поставя на разискване. Първоначално аз мислех, че ще се справя за една седмица. Оказва се, че не е възможно. Миналата седмица, както си спомняте, не се ангажирах с срок,
Сега също не мога да кажа дали още една седмица ще ми е достатъчно. Кажете, В такъв случай, 3 седмици, няма. месец, не, в такъв случай, април, след Великден. възможно е и рязко да напреднем. Въпросът е, има специално такива принципни документи, които са в рамките на Европейския съюз. Те не са наредби, но са бели книги, зелени книги за прозрачността, за друго, за трето. В рамките на Съвета на Европа има някои препоръки, които се отнасят и до местното самоуправление, и до прякото участие на населението. Всичко това нещо си е един експертен труд, който ние сме се нагърбили и не се отказваме да го свършим, но наистина, наред с всичките ни други задължения, има така нужда сериозно да се седне, да се работи. Това е експертно, това не е политическа работа. Ние политическия въпрос сме го решили да го има. И в такъв случай се ангажирам следващата седмица да не свиквам комисия, ако нямаме готов материал, върху който да работим и аз да ви изпратя на имейлите, за да можете да се запознаете с него. Чак когато се запознаете, пак ще свикам комисията, за да можем да работим. Вече достатъчно сме провели заседания по принципите. Решили сме да има една наредба. Решили сме тя да обхваща всички делегации законови, които са предвидени в закон да се приеме наредба съответно на Общинския съвет, плюс тази, която работно сме нарекли за обществените обсъждания на съществени проекти, отнасящи се до нашата община. Когато бъде готов този документ, ще ви го представим, господин Николаев, на вашето внимание и ще свикам отново комисията. Сега предлагам да чуем нашия гост, тъй като имаме представител от гражданите, за евентуални препоръки. Моля, представете си за протокола, тъй като се води протокол, да бъде записано. И са вашите предложения, за да можем евентуално да ги вземем при изработване на наредата. Пак се чувствате поканен всеки път, когато се свиква тази комисия. Аз оставям съобщения в страницата, имаме график на страницата на Общинския съвет и също и в страницата в Facebook оставям, така че може да се информирате лесно. Добре, значи това, което аз като говорих с хората, нали, какво разбрах е, че никой, нали, говоря в частност за случая, който е за площада, никой не е разбрал какво се случва на това място от хората, които минават през него дори. Има много хора, които всеки ден минават. Говорите за проекта за реконструкция на градския център. Да, точно така. Зелени достъпна градска среда. Да. Зелени достъпни градска среда. Това, което, нали, е мое предложение е още преди да е одобрен някой проект, просто да се знае, да има едно информационно табло, което едва ли струва повече от 100 лева, да се сложи на това място и хората, които минават оттам, да могат да го видят, че се изготвя проект за, нали, за тая площ, общинска площ и нали, ще има обществено обсъждане, еди кога си, когато примерно ще могат да се представят 2-3 предложения, хората да гласуват примерно, кое им харесва повече. Нещо е такова, си мисля аз. Точно това ще бъде предмета на тази наредба и точно това е идеята. Преди да бъде внесен за приемане, по-скоро е за кандидатстване даден проект от общината, това го прави кмета на общината, да проведе съответните обществени обсъждания, да вземе мнението на гражданите и чак тогава да се пристъпи към разработката на този проект. Защото, както ви обясних, Общинския съвет до този момент той не гласува и не разглежда въпроса дали да се прави някакъв проект. Това, което той гласува е дали да има дофинансиране със средства от общината. И доколкото там се засегне въпроса, но вече всичко е на етап някакви процедури са изтекли, нещо е свършено и вече ние кой знае какво не можем да направим. Най-много можем да спрем собственото финансиране и така да спрем целият проект. Не това е идеята, защото
всички ние искаме в Перник да влизат пари по проектно финансиране, но не ни е безразлично как точно ще изглеждат тези. Тоест, Това, което искате, точно това е задачата на тази комисия. това нещо искам да попитам, възможно ли е да се направи според вас и колко време ще отнеме това нещо? Вече, както разбрахте, току-що проведохме кратък дебат по темата. Имаме персонална задача, аз и господин Николаев като юристи, да изготвим един проекто документ, който една рамка на наредбата. Текст, фактически да наберем текста, съобразявайки се с най-добрите постижения и на европейското законодателство и на другите общини. Факт е, че в другите общини няма такива наредби, никъде не са предвидени. Вероятно ще бъдем първи, ако някой не ни изпревари до тогава. И от това проистича така предпазливостта, с която подхождаме към написването на тази наредба. Едно е сигурно, такава наредба ще има. А за колко време ще отнеме, време, можете да се ето това ангажирате вече с ми се наложи няколко пъти да се червя, нали, защото си мислех, че за една седмица ще свърша работата. Не, има доста обемисти документи за преглеждане, които са от, не само в рамките на правото на Европейския съюз, но са чисто политически документи. Бели книги, зелени книги, становища, така че да напишем възможно най-добрия нормативен акт по материята, която сме си поставили задача. Така че не мога да се ангажирам сега. Разбира се, от днес, както ме питате, до един месец се надявам тази наредба да е готова. Но вече не мога да обещая. Не може да стане. Един месец не може да стане. Един месец е кратък срок. Кратък срок е. Не бъдете наивници. Преди евроизборите да сме я приключили, много ми се иска, но не мога да го обещая. Наистина, работата, първо е експертната работа, която трябва да се свърши, и след това е политическата работа тук в тази комисия, защото може да е много хубаво нещо, което е заложено в тези идеи, ако не бъде прието от политическите представители на гражданите на Перник, които са общинските съветници, тя не може да стане нормативна. Ти по-просто, тук на момчето не се представи, извинявайте за това името ви. Не го знам, но какъв е проблема и до сега и къде вие може да помогнете, разбрах, че сте представител на гражданска организация. И до сега по определени закони категорично изискването за обществено обсъждане. Както при приемането на общинския бюджет, при отчета на общинския бюджет, при поемане на обществен дълг, това нещо го изисква законодателството, там се прави обществено обсъждане. Но тук сложността е да се дефинират тези проекти, по които изрично няма запис за обществено обсъждане. Какво е значим проект? Дали проект, който е до определена стойност, дали проект, който променя околната среда, какво означава значим проект. Така че ние няколко пъти го говорим тук на тая комисия, как да дефинираме понятието значим обект, който обект да изисква задължително обществено обсъждане. Ето тук може да бъде вашата помощ към Общинския съвет. Ами двете неща, които вие казахте за стойност на проекта и за какво беше второто? Промяна на околната среда. Да, за промяна на околната среда, да. Мисля, че са доста удачни. Сега, нали, тук ще изникне въпроса от каква степен нататък се брои като промяна на околна среда, което вероятно също е трудно за дефиниране. Тук трябва да дефинираме много ясно нещата, иначе наредбата ще бъде изработена. Има закон за ландшафта, например. Значимите обекти да ги дефинираме, кои са значими обекти, по-нататък според мен нещата ще бъдат много по-лесно. Ами, аз мисля, че... Помислете и вие на това нещо. Не бързете да отговаряте. Ние си мислехме, че можете и писменно да не дадете предложение до комисията. Помислете не само вие, другите вашите приятели, които участвате,
точно напад, дефиниране на понятието значим проект. За кой проект е задължително да се прави такова обсъждане и за кой не? Да, защото ако за всеки малък проект се тръгне да се прави, това ще Ами веднага ви давам пример, при който цената не е удачен пример. Например, водния проект. Това са някакви инженерни неща, канализации, които минават по целия град. Той е за 90 милиона. Трябваше да е за много повече, но така е решила администрацията, за около 90 милиона е проект. Това е нещо, което няма да се вижда никъде в града. Добре, Улиците ще се бъдат улици, тротуари. Но са едни тръби, по които, и всичко това е под земята. Сега какво да обсъжда обществото? Дали да има или да няма канализация? Да. Пак той е най-скъпия проект, който въобще някога е правен. Както главният колектор, като се направи. Да. Добре, но за този проект все пак... проекта за площада е 5 милиона, за крепостта е 4 милиона. Пък ги гледаме непрекъснато. Ето там, дайте идея, аз само ви насочвам защо е трудно, нали, да се вземе едно такова твърдо становище и нататък да се върви. Защото и обратния вариант, един проект, примерно, който е много ефтин, преместването на Кракра Пернишки от място, което е в момента принципно на площада. Това е проект, който е за не повече, примерно 30 хиляди. Но той е обществено значим, въпреки че защото нещо се премества. Един от символите на града се премества. Помислете! Добре, не е ли възможно някъде те тия неща просто като име могат да бъдат зададени в един интернет сайт, където да се виждат постоянно, правим го, да се вижда, че го има това нещо. Дали на момента, например, как правим обществени обсъждания на нормативни актове, които приемаме, както ще бъде и тази наредба. Качваме проекта за нормативен акт, съгласно закона за нормативните актове на сайта на Общинския съвет и чакаме някой гражданин да реагира. Примерно, дали има предложение, дали няма. Обикновено няма, но както сам казвате вие, как да има, като вие нито сте чували, нито сте разбрали. Трябва всеки ден да влизате в сайта на Общинския съвет, да дали няма някое ново предложение за нормативен акт. И няма практика след гражданството да се прави това нещо. От друга страна, ако ще се прави по оповестяване, което изисква обществени средства, някаква кампания в пресата, по друг начин, това вече поскъпява самия проект. И това не е много удачно. Трябва да се намери нещо, което да отнема по-малко. Ефтино, достъпно и възможно. Панка, сега аз първо мисля, може да провокирам нещата. Първата рамката, която трябва да си направим е цялата наредба. С какво ще допринесе тая наредба, това трябва да си отговорим ние тук. Защо да няма пластмасови крепки? Не, искам да ти кажа. Не е така. Не е така според мен, защото аз мога да ти кажа, нали има задължително обсъждане за някои работи. Има ли задължително обсъждане? Това е за бюджет. Колко хора се събират да обсъждат бюджета в Перник? Николко. Колко хора ще се съберат да обсъждат проекта за център? Не, искам да кажа. Аз искам да кажа, че за да правим обществено обсъждане, това трябва да се напълни зала миньор. Тогава мога да преценя или толкова хора да има информация да влезне за определен проект. Обществено обсъждане от 10-20 човека, граждани будни, за мен не е обществено обсъждане и целта на тази наредба, не знам какво ще допринесе тази наредба. Това трябва да си зададем въпрос. Само за момента, ако мога да го допълня. Да, само искам да се доизкажа. Значи, рамката е това. Цел, приложение, какво ще се постигне, както се прави един проект. Какво ще е целта, какво ще допринесе тази наредба за подобрение на тези проекти. Защото общината е длъжна, тя може да си направи проекта. Сега не може да дойде Петкан, който нищо не искам да кажа, ма учил основно образование и иска да каже, аз не искам да е така, иска да е така. Не е така. Има си професионалисти, хора, които си работят върху този проект. Обществено обсъждане го разбирам, зала миньор да се напълни. Това е обществено обсъждане. Не е да напълниме двореца 10 маси с хора. Това за мен не е обществено. Това са общински съветници и хора по проекта.
Това не е за мен общественото обсъждане. Ние не, че да не се съгласим. Не знам каква е целта и какво ще допринесеме. Да, да не се получи като кракра, да, но то винаги може да се получи по някакъв проект, пак същото и да мина обществено обсъждане. Вярвам го, че ще може да стане така. Затова за мен трябва да си зададем тази рамка, тук на една дъска цел, методи, начини и ползи от тази наредба. Иначе каква е целта, като ние направихме една наредба за гражданите на Перник и ми се оплакват хората, музика, това, никой не обръща внимание, никой нищо не прави. Препращат звука, чакай, пише, полиция, община и двете институции си прехвърлят нещата. На полицията, нали така? И полицията вика, пишете си до съда. Каква е работата от тази наредба номер 1? Аз да питам. И пак да минеш, циганите палят гуми, циганите правят, никой не ги закача. За каква наредба номер 1? Например. И за какво ще бъде тази наредба? Колко хора ще докараме с нея в залите да обсъждаме един проект? Аз мисля, че хората могат да взимат участие в интернет. И мисля също така, че това би било доста ефтино и няма да има допълнителни разходи. Така го правим и сега. Да, може би трябва да се конкретизира самата стратегия как това нещо да се случи. Ето за това сега разбрахте колко ни е. Точно, ако ми дадете думата, аз това исках да кажа, ще се върна по-назад малко. Какво е демокрация? Знаете, всичките прекалено много дори мисля, че се поздравява в днешно време за тази дума. И това е когато мнозинството взима решение. Независимо какъв е процент, но това да бъде малко по-голямата част. А ако отидеме 20 човека, 30 човека или 50 човека или 2000 човека на фона на община Перник, тук 120 000 човека, 2000 човека какво са? Много нисък процент. Отиваме диктатура на пролетарията, нали? Уж забравихме този сон. Значи, пак е по-добре от 20 със сигурност. Зависи процент. Аз не съм сигурен. Зависи какъв е процент. Точно това. Защото като е по-малък от 50, при всички случаи отива диктатура на пролетарията. Въпросът на тази наредба е да накараме хората, да създадем механизми за информираност, за да накараме хората да проявят своята, така как е модерно да се казва, активната гражданска позиция, да изкажат своето мнение, защото съзнават, че те са свързани с дадения проект, дадената околна среда, даденото изменение на техния жилищен квартал, площад, било и работно място. Точно това е целта на тази наредба. Да създадем механизми, първо всеки един гражданин да бъде, персонално няма как да стане, но да бъде уведомен по подходящ начин какво предстои да се прави, по какъв начин ще се прави. И най-важното, този гражданин да почувства, че от неговия глас зависи дали това нещо ще се извърши или по какъв начин ще се извърши. Това действително не е правено до сега. Другите страни, които имат по-голяма, така как да кажа, практика в тези допитвания, може би са го направили, в България не е направено, защото българина, така психологията си има малко този вид. Той вика, аз каквото и да мисля, каквото някакви са си го решили, те ще си го направят, ще мине без мен. Точно тук е да се промени съзнанието и модела. И това е основната част на тази наредба. Да, разбирам това, което каза по наредба номер 1. Създавахме писахме хубави работи, като го няма органа, който да наложи санкцията да свърши работата. Какво е? И тук много лесно ще създадем. По такъв начин хората обсъждат тези какво си, що си. Но ако ние не създадем правилата за това, първоначалното уведомяване, значимостта на становището на всеки отделен гражданин, ние няма да сме се свършили работата. И тя ще бъде, така казвам, основно в тази насока. Мнозинството. Не зала миньор. Зала миньор не може да реши това нещо, защото зала миньор колко събира? Казвам такава бройка. 2-3 хиляди човека. Така беше обществено обсъждане. Да, 2 хиляди човека. На 100 хиляди, кажете какъв е процента. Кажете. Ама чакайте сега, значи защо се заблуждавате и писате в тази кампус? Не е нужно да той има 200 или 500 човек. Например, нужно е примерно, когато се прави една реконструкция на площада, има съюз на архитектите в Перник. Да се чуи тяхното становище. Има строителна камера. Не е нужно са дядо от Драгичево да дойде. Той е в нашата община. Той е жител на нашата община, но той няма да дойде. Значи ще дойдат заинтересованите хора.
може да са 30, може да са 15, може да са... Значи това е по-друго, това е вече за друго говорим. Извиняваш ли, Това е също но не обществена мога аз да ходя обсъждане. да кажа на мене, моя ми харесва на площада да сложим еди какво си, да дойде и да викам, бе, защо това е така или така. После Разбираш ли? футбола мацка. Точно Всеки има виждане. целта. Ама всеки не може да има виждане по нещо. Има си специалисти, които изграждат някаква определена система. Не може някой да дойде, ако говори за моят спорт и да има виждане за развитието ми на спорта. Няма да го допусна. Така и не мога да Нито направя една правителният коренна съвет. преса, не мога да направя. Разбираш ли? Не, аз няма да го допусна. Колко и да има обществено оценка. Мога да дойда специалисти и да кажат, това е така, окей, тогава да, съгласен съм. Ама не може, нали ние говорим обществено осъждане, аз го разбирам всички граждани на Перник. Така е, А точно. друго е като дойда специалисти, това да, съгласен съм. Това е И това също би трябвало да е обществено обсъждане. Без да съм свършил, той Просто Петър ги Петков ме провокирам изпревари. Това имах предвид. Значи да бъдат ангажирани колко се може повече хора, И а организации. същевременно вече тези хора да потърсят мнението на компетентните органи, които го разбират, които го знаят. Разбира се, така трябва да е. Защото ще ви кажа само един пример и мото. Избори, отивам там по изборите, агитирам, викам, добре, вашите хора от какво се нуждаят, какво искат? О, вика, най-лесно, ако може да го обещая, всички ще гласуват за тебе. Да получават пари и да не ходят на работа. Това искат хора. Не става така. Да, както едно дете не иска да има здрави зъби, но не иска да ходи на забойка. Значи трябва да създадеш механизма, дали убеждението, дали някой шамар, да отиде по забойка, за да има здрави зъби. Ситуацията е абсолютно същата. Общо взето, колеги, ако позволите и аз да ви кажа докъде в своите изследвания по документите, които ги имаме на Европейския съюз и на Съвета на Европа. Точно това е механизма, по който се върви и вие сами го научкахте, следвайки собствената си логика. Не всички хора разбират за какво става въпрос, защото Аз искам да разбирам, аз искам да живеем добре, така. искам ти, сега които как сме се ви прави? избрали да ми подсигурите това нещо. Защо аз трябва да ходя да го точно обсъждам? така. Този, който го организира общественото обсъждане, първата му грижа е да се допита до тези неправителствени и правителствени организации, които са компетентни и могат да изразят едно експертно становище по дадената материя. След това становище се качва на съответните публични места, интернет сайтове, някакво публично достъпно място в градовете, социалните мрежи, на други места. И тогава вече и най-обикновеният гражданин си казва мнението, но той е информирано, той може да консултира мнението на специалистите, както казвате, камарата на архитектите, камарата на строителите, камарата на конструкторите. Всеки е попитан, дал е становището и който желае може да го прочете. Това не са просто приказките на общинските съветници или приказките само на зидарите, на каменарите, на павьорите и на някои други. И след това последния механизъм, визуализацията. Тази дума малко деградира по повод крепостта, но под визуализация се разбира по достъпен начин и на подходящи места се дава възможност на гражданите да се запознаят за какво става въпрос. Примерно, ако ще се сменя, както ще сменя настилката на площада, показваме един от сегашните камъни и показваме с какво ще ги смениме. Стоят си там в някакво стъкано блокче или пък не така, че да могат да ги пипнат и да ги видят хората и те ще знаят кое с какво ще бъде сменено. Така се прави. Тогава може съответната браншова камера или от специалисти да каже къде това паве, това не е здраво, това не издържа, защо това ще правите. Нали? Идеята е чрез прозрачността да се постигне нещо хубаво и да се предотврати нещо грозно. Идеални неща пак могат да станат някакви бели, както ти добре загадна, Иво. Ако се включим всички да си казваме мнението, аз преди с господина му казах, ако толкова сте недоволни от общинския съветник, да го закрием. Някой трябва, тези папки, които ви показахме тогава, някой трябва да го свърши това нещо. И колкото и да не си личи, това нещо се върши и се работи тук. Значи аз така го разбирам, че госпожа Янакиева кмет, ако решил да прави спортна площадка, събирани специалисти,
по Да, спорта и спортните какво си клубове. казва. Окей, защо аз трябва да... Някой може да иска, ама не е така, ама така, защото е гледал някои филми или чел от интернет. Не, има си нормативи, има си кое как да се прави. Госпожа Янака казва, това ви предлагаме някакви такова. Всеки си казва мнението, тия специалисти казва, как казва Попов, и го предлагаме на гражданите, за тях да им е добре. И вече, като го използват, ние сме го преценили, разбираш ли ме? Това е моето виждане. Натам Сега, вървиме. Натам нали, вървиме. ако правим рамката, е това. Като си запази, Ние все пак трябва да една чакаме- скоба, че и обикновените граждани могат да някой ценен Информирането е съвет. най-лесно. Ще разпечатиме флайер си, ще ги пуснем и всички, ще пуснем интернет. Това информираността е най-лесно в момента, където може. Ама кой ще го чете, кой ще го фърли, кой ще го направи? В правото И само с това ще си измиеме ръцете, ние ви информирахме и до тук. Това е. Ще кажем, ние направихме информацията. Точно за това говорим за визуализация, по достъпен начин. Защото не е просто да бъде описано на книга или Ние говорим начертано още за общи фактически работи, проект. защото визуализация на нея всичко може. За това сме седнали и това е трудното, като докъде да стига тази визуализация, тя да не е Това го скъпа, обръщам малко да е на спор, достъпна. за да решим какво правим. Иначе няма смисъл. Точно Както ви така. казах, не е но няма смисъл в Перник. Участвах в нея, направих я като наредба добра. Другото е... Значи, и до толкова има смисъл, съгласен съм с теб. Но поне пък наредбата е ясно, кой носи отговорността, когато едно нещо не се изпълнява. Значи има разписани неща, по които се носи отговорност инспектората, има разписани неща, по които се носи отговорност МВР. В края на края, ние освен да го разпишем това нещо, ние не може да изземем техните функции и ние да налагаме санкции. Значи утре ставаш и казваш, що орган не си върши нещо. Работата, съгласно наредбата. И най-важното имаш право на иск. Съответно някой от органите не си върши работата, живееш в постоянен стрес, ти може причинява ти вреда и ти можеш да търсиш отговорност на държавата за тази И така причинена и тази вреда. завършихме с Но правенето на трябва да го наредба. има. Ако срещат някъде трудност или нещо, не сме доизпипали така както трябва, писмено да се внесат предложенията. До сега нищо не е дошло Пак ще ги писмено. изменим. но- Той текст, примерно, не много удовлетворява, лошо е прият. Въпросът е, че няма контрол там на наредба, разбираш. И това е... Ние може да си пишем една работа, но те като не се изпълняват, за какво То трябва да така си е. пишем. В момента и също. С това обсъждане трябва да си имаме цел, нали така, и да видим какво се получи от тази наредба цялата. Значи аз съм това на е мнение да го имаме документа, да се знае кой не го изпълнява, отколкото да нямаме никакъв документ и тогава отговорността прави вече е главки. обща. Защото тогава нещата се развиват. Отиваме в Аз се наредбата, извинявам, ако- мисля, че уточнихме, че Да. на господин Борисов и на господин Николаев да подложат рамката. Това, което говорите е точно така. Ние сме свидетели, че не може да вземем едно решение, което да удовлетвори всички. Винаги ще има хора, които ще негодуват и ще бъдат недоволни по една или друга причина. Тоест за най-голямо семейство, една китайска поговорка говори, когато седнеш на масата, 4 човека сте семейството, дори най-близките гледаш и казваш, абе, това парче повече отколкото моето парче. Нали? Дори гледаш, че е в трапезата на сина ти, на съпруга ти, така че винаги ще има недоволни. Ние да направим колкото се може по-малко да бъдат недоволни. От тук нататък нали, тези приказки, които ги приказвахте, са вярни, така че и за площада дали ще има недоволни, нормално е да има недоволни. И нормално и естествено е да има недоволни. Въпросът е да не са над 50%. Тук за проблема за това е 50%, ето това е проблема, който ние трябва да се опитаме да решим. И затова аз мисля, че сега колегата тук се убеди, че господин Борисов и господин Николаев ще работят, ще има възможност да се запознае. Предложението за всенародно допитване, аз бих, например, подкрепил една идея при всички избори, които се състоят, общината да има свое допитване по важни въпроси. Нали, ето сега идват евроизбори, какъв е проблема? Община Перник да си направи допитване по изключително важен проблем. Си тества. Примерно, Да, си казвам, бъде дали кооперативният пазар да бъде в момента, където се намира и да бъде дадена алтернатива, разбира се. Да има алтернатива. Казвам го само като пример. Така че допитването е най-висшата форма на демокрация. Вие знаете в Швейцария, че редовно всяка година има допитвания. Какъв е проблема да има такова допитване? Ето в България всяка година се очертава
от тази година да има избори. 2015 година местни избори, 2016 година президентски, 2019 парламентарни. Защо да няма и допитване, което няма да оскъпи много, няма да тежи на бюджета на общината, по проблеми, касаещи нашата община. Заедно с изборите. С изборите, Това мисля, две че урни, доста удачно да, предложение. какъв е проблема да има по-важен проблем, вие казвате сега площада, до година може да не е площада, важен проблем може да бъде нещо друго за нашия град. Какъв е проблема да има допитване на тези избори, когато ще избираме местната законодателна власт и кмета на общината, да попитаме хората и те да се произнесат по даден проблем. Това решение къде да го вземе? И това е решение, което може да се облече и в законова форма, а може да го вземе и Общинския съвет. Но ще се отнася само до общината. За общината говорим. Ще ми позволиш ли да те редактирам? Какво да правиш там в момента? Хората Всички го правят, спазват закона. защото има някаква общност, която са се избрали, която прави всичко за града както трябва да е. И така вървиш напред и на тебе ти харесва как живееш. И отиваш на готово. И аз искам тук на моите деца и на моето семейство да тях не им комфортно. харесва. Значи ако дойде един македонец и един сърбин или един руснак в България, аз само ще ви дам примера. Гледахме руска телевизия и останахме така със съпругата приятно изненадени как говорят хубаво за България. Как искат да живеят в хубава и слънчева България. Давам примера. Защото ние така малко нихилистично подхождаме колко сме зле, колко ни е труден живота, как еди, какво се еди. Но като слушаш руснака и то не е направено за български филм по руската телевизия. Тя говори каква е мечтата да отиде в слънчева България да живее, как е хубаво, колко е приятно и така нататък. Нали, климата, природата и ти слушаш и изведнъж това нихилистично отношение към нашия живот започва да ти се губи. Така че и ти като отидеш в Швейцария, за нас е много хубаво, но швейцарците също си имат своя проблем. И знаеш, ето сега скоро имаха референдум да пуснат ли чужденците или да не пуснат чужденците. И ксенофобски погледнаха на проблема, няма да пускаме повече чужденци. Да, но ще загубят привилегии. Сега, какво ще загубят? Те си преценили. Те си преценили и решили. И затова има доволни и недоволни. И затова проблема е ние да направим така, че наредбата по-малката част от хората. Вече друг е проблем, че закона трябва да бъде променен по този начин, по който да може референдума да се отчита. Сега по референдума, по закона за референдума, който е в Република България, почти не може да се вземе решение. Ето за това така е направено. Почти не може да се вземе. Ето Значи, вие видяхте за атомната повече електроцентрала, хора, нали? 15 милиона Да, лева да, похарчиха и решение не можа да се вземе. 22% гласували, от тия 22 или колко си за, или против. То трябва да се промени. И тогава бихме могли да го... Ние отиваме вече много на широко, много на глобално да гледаме. Понеже тръгнах на свободен разговор, значи от едната крайност не отивайки в другата. Времето на пряката демокрация, поне аз като историк ще ви кажа, отдавна е отминало. Отдавна. Затова е демокрацията и представителна. За да се носи отговорност от хората, които са избрани да носят тази отговорност. Ако се върнем пак на нашия проблем, референдум е, за да има, трябва да се дефинират обществено значими теми. Не може по всеки един въпрос Разбира се, спор няма. Ако се върнем пак към нашата наредба, нашата цел е да дефинираме значимите проекти, по които да се правят... Не само проекти, обществени въпроси. И говоря за нашата наредба. Проекти, значими проекти, които без да изисква закона обществено обсъждане, ние да кажем не, те са значими, Общинския съвет налага това обществено обсъждане. За нашата община. За нашата община. Затова помолях и колегите, като се съберат, ето, тук може най-много да бъдете в полза на Общинския съвет. И съответно на Общинската администрация. Аз преди малко си позволих така една реплика да дам и само да ви попитам, изключая Швейцария, кажете коя страна в Европейския съюз е застъпен толкова здраво института на референдума? Няма такава. С изключение на Швейцария. Знаете ли да говорим и даваме пример? Което не означава, че Дания е по-малка демокрация, или Швеция е по-малка демокрация, или Финландия. И въпросът е да стигне до знанието на хората какво ще се прави.
а вече той сам ще прецени дали да вземе отношение или да не вземе отношение. И изхождайки от принцип още от римското право, че мълчанието е знак на съгласие, значи човек е уведомен, преценил е, харесал му и след като той не е взел отношение, се има неща да които са. Без да се бъркат еврочиновниците, които казват да, тези гласуваха така, но те не взеха правилното решение. Чакай бе, Джеба, кой си ти бе, 20 човека сте там някакви чиновници и казвате, че 20 000 не са взели правилното решение. Материята е много сложна и основната цел ни е всичко, което става в общината, с тази оговорка да се уточни кое е важно значимото, да стигне до съзнанието на хората по някакъв начин. А вече той дали ще вземе отношение, да се тръгне от него. Но закона за допитването, той е порочен както и нашата конституция, която много път съм взимал отношение. Тя е изпяла времето си, тя просто вече пречи за развитието на страната, трябва да бъде сменена да може колко се по-бързо. Така беше направен закона за допитване в конституцията за определен момент да обслужват определени интереси. Затова нито един референдум в България няма да има резултат. Гарантирам ви го това и мога да споря с всеки един. Конституцията също ни спира. И с тази конституция само отиваме надолу. Вече гледаме много глобално, ние сме тук на местно, локално. Така е, но говорим за принципите. Ти ако не виждаш глобалните нагласи, какво ще направиш тук? Кажи. Аз, да, заповядайте искам. Моето предложение е в бъдеще, когато ме поканите в тази комисия, да бъдем по-оперативни в работата си. Като изслушах така на колегите си, мисля, че господин Миронов даде една разумна алтернатива в началото, което трябва да Да, това ще го направим. И там трябваше да приключим днес заседанието, за да може да имаме документа и да се съсредоточим върху него. Разбрах ви, господин Стоилов. С това, колеги, закривам днешната комисия. Следващия вторник ще преценя и ще бъдете уведомени дали ще има комисия или не. Просто трябва да бъдем задължително готови с някакъв драфт, за да има какво да обсъждаме като конкретни текстове. По принципните въпроси вече сме се разбрали и имаме яснота на къде върват нещата, както аз ви информирах. Дори собствената ви мисъл тече на там, на където вече са уредени нещата. То няма как да е другояче. Поне 2 седмици. Поне 2 седмици. Поне 2, добре. Този дойде събота и неделя. Благодаря за участието. Желая ви приятно завършване. Но пак ви казвам и пазете думата, ако искаш да запиши в протокола, макар че го казвам извън протокола, до последното заседание на комисията и гледането на последния текст ще се говори, ще мисли относно философията на тази наредба. Защото всеки един нормативен акт има своята философия и преценка за неговата необходимост и значимост. И ще го мислим. Най-лесно текстове да ще напишем. Най-лесно това.